Здравейте, уважаеми зрители. Намираме се в Красновски бани. Разговаряме с кмета на Красново Цвятко Истилянов. Тук сме заради това, че преди 20 дни, след дълго затваряне, врати отвори общинската баня. Нека да поясним, че тя отново е общинска, след като концесията с спокойния вече бизнесмен Язов беше развалена. Банята не функционираше доста дълго време. Господин кмете, парка е в ужасно състояние. Пътя до банята също, но банята изглежда добре. Гордост ли е вече, че макар и малко славата на Красново започва да се връща? Ние сме доволни, че банята отново е общинска. Доволни сме, че красновци могат да посещават банята и не само красновци, но и гости на Красново. Славата на красновски минерални бани леко по леко се възвръща, защото интерес има към красновската минерална баня, интерес има към почивните станции тук. Едната вече е закупена, другата е в някакъв процес на закупуване. Интересни неща ни казвате. Дайте първо да уведомим нашите зрители и читатели за банята. Банята е възстановена само едното крило, доколкото видяхме. Работи мъжка и мъжко и женско отделение. Да. Значи на нечетно число банята е женска, на четно число банята е мъжка. Работи едното крило. Евентуално ще се опитаме да пуснем и другото крило. На мъжкото крило направихме частичен ремонт, освежихме банята и след това я пуснахме. Хората са доволни, дори и така мъжка, женска, защото работи без почивен ден, защото има отстъпка за пенсионерите, която е цената на билета е 1,50 лв, а на другите хора е 3,50 лв. Освен местни хора, идват ли туристи тук почиващи? Тоест хората научиха ли вече, че банята отново е отворена? Доста от хората взеха да идват, но не е така както беше преди. Просто хората сега в момента са по-малко, но се надявам това да се, банята да се разработи, да има хора. И значи, тази година са отпуснати още 20 000 лева за Красново. С тези 20 000 лева смятаме да закараме минералната вода от извор 1 до центъра на село Красново. Това е един проект, който съм си поставил откакто съм станал кмет. И проблем, който пораждаше недоволството на местните хора? Да, защото местните хора вече са доста възрастни хора. Няма как да се наливат минерална вода, а всички тук пием само минерална вода. Тоест вода минерална ще има в центъра на Красново. Да, минерална вода ще има в центъра на Красново. Отпуснати са 20 000 лева. Смятаме, че това ще се осъществи тази година. Тази година ще се осъществи това. Красновски минерални бани бяха много известен курорт в миналото. С какво тази вода е известна? Можете ли да ни припомните? Това е една от най-лековитата вода, поне така казват старите хора. Тя обикновено е за бъбречни заболявания, за стъмни заболявания. И е доста на градуси. Хората вътре казаха 50 градуса. 52 градуса е извор 1. Разрежда се с студена вода, защото тази температура е доста висока за хората. Водата е лековита. Хора, които идват тук, казват, че с 10 процедури, с 10 къпания в банята, ставите започват по-малко да ги болят, бъбриците спират да ги болят. Така че банята е лековита. Да ви върна сега на големите проблеми и болката на Красново и на вас като кмет. Двата санаториума, разказвайте ни. Двата санаториума, Страхил, единият санаториум, този по-големия, той вече е закупен от пловдивска фирма, започнала е ремонта вътре. Казали ли са ви, уведомили ли са ви какво ще се случва с тази сграда? Не мога да кажа точно какво ще се случва с тази сграда. Знам, че ще работи по същия начин като санаториум, защото това е предназначението на сградата. Има интереси и към станцията Чавдар. Знам, че и там тече някаква процедура по продаване и закупуване. Така че смятам, че красновски минерални бани ще се възродят отново и ще има посещаемост, ще има хора. Да, но пожелаваме ви го от сърце. За целта обаче трябва да се оправи пътя до банята. Той е в доста лошо състояние. Има ли вероятност това да се случи скоро? Значи доста неща има, които трябва да оправим. Първото нещо като приоритет ни беше вътре банята да изпръскаме, да измажем, за да можем да я пуснем. Сега ще отделим, беше доста кално наистина тук, ще отделим средства за банята,
Има работници, които са по европейска програма, които чистят парка, защото в този парк не беше влизано години. Беше обрасъл от всякъде. Сега виждате, че просто алеите вече се виждат. Виждаме, че е прочистен парка, но в същото време не са ли разговаряли с общинското ръководство да се даде отново на концесия някой да поеме грижата за този красив парк? Аз смятам, че инженер Дойкова смята да отдаде банята и парка, но кога ще се случи това, не мога да кажа. Така, нека да обобщим пътя. Първо ще бъде изпълнен проект за канализация на Красново. Значи има готов проект за подмяна на ВИК тръбопровода в Красново. И доколкото знам, след подмяната на тръбопровода ще има чекалиране на пътя до банята. До банята, до всички. Значи в цялото село ще има чекалиране на пътя. Така че смятам, че това е една огромна инвестиция за село Красново, защото тя е на стойност 2 милиона и 600 хиляди лева. Господин кмете, как живеете в Красново? Ми, спокойно. Какви са проблемите и радостите на хората там? Ми, като във всяко населено место, има радости, има проблеми. Не смятам, че проблемите са дребни такива, с които можем да се справим. Значи имахме проблеми с въздуха, там се справихме, имаше един цех. Говорите за цеховете, който отделяше, да. Да, с тях се справихме. Сега смятам, че ще подменим тръбопровода, защото проектът е спечелен. Смятам, че глобални проблеми нямаме.